Обещах ви да създам това видео, в което да ви разкажа малко повече за себе си и в което да можете да ме опознаете малко повече, защото през годините съм разказвала много пъти най-различни неща за себе си и за моя живот, но съм го правила в отделни публикации, в сторита в социалните мрежи и за това реших, че е редно да създам едно видео, което да качава в YouTube каналът ми, което хората да могат да разберат точно коя е София Холп, с какво се занимава, в какво вярва и като цяло коя е тя. Като малка бях много срамежлива и много емоционална. Плачех почти за всичко. Разплаквах се и след най-малката безобидна шега. Спомням си веднъж, когато отидохме до лифтената станция на Карандила в Сливен. Когато стигнахме до горе, аз бях много впечатлена и въздъхнах, че казах точно така, толкова години съм живяла, но такива чудеса през живота си не съм виждала. Тогава бях само на 5, при което майка ми и баба ми започнаха да се смеят. Аз се разплаках, защото ми се смееха и много случки такива имам в детството си, в които съм се изразявала по някакъв много странен начин за едно малко дете на 5 години, което нали, е живяло толкова много години според него. Действително това наистина е било смешно в този момент. И реагирах много емоционално в такива ситуации. През цялото си основно образование бях много чувствителна и много емоционална и продължавах така да плача в някакви моменти, но тогава започнах повече да крия емоциите си от хората. Завърших средното си образование в град Бургас, в професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия. Като това не беше първото ми желание и като цяло тогава все още не бях ориентирана какво точно искам да правя в живота си, с какво точно искам да се занимавам. Изчаках второ класиране, но отново ме приеха в съответната паралелка водно строителство и в крайна сметка се записах в това училище, защото при третото класиране можеше да изгубя мястото си и не се знаеше дали ще ме приемат някъде. След като завърших средното си образование в професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия, кандидатствах в Софийския университет. Исках много да помагам по някакъв начин на хората да се чувстват по-добре. Усещах, че това е моето призвание, но не знаех точно по какъв начин искам да помагам. Започнах да си мисля, че мога да бъда психолог, след това започнах да мисля, че мога да започна да пиша и книги на такава тематика, с които да мога да помагам на хората. Точно поради тази причина и везната наклони към специалност журналистика, защото аз обичах да пиша и по този начин се замислих, че чрез книгите ще имам и по-голяма възможност да достигам до още повече хора и да помагам на още повече хора, отколкото ако водех само индивидуални консултации като психолог. Тогава взех решението да кандидатствам първоначално в Софийския университет, където не ме приеха. Имахме изпит по журналистика, в който се изискваше най-вероятно определен вид креативно писане. Предполагам, не съм се представила според очакванията и съответно не ме приеха. След като изчаках да минат всички класирания, взех решение, че все пак ще се опитам да кандидатствам журналистика в родния си град Бургас, където ме приеха в Бургаския свободен университет на първо желание. Това е частен университет. До ден днешен това е, мога да кажа, едно от най-правилните решения, които съм взимала. Изключително съм доволна от образованието си в този университет. Бях изключително щастлива, че най-накрая има възможността да уча това, което обичам и да правя това, което обичам.
Точно по време на висшето си образование разбрах, че действителност това е моето призвание и това е нещо, което искам да правя, именно да пиша. Как започнах да пиша? Бях в 5-ти клас, когато започнах да пиша текстове на песни и продължих да пиша текстове на песни, на които сама съчинявах мелодията и си припявах текста, като не позволявах на никой да прочете това, което пише, защото се срамувах, защото много често в тези текстове на песни влагах своите емоции, които изпитвах в дадения момент. Тогава се появяваха и първите любовни трепети, тогава започнах да пиша за любовта. Продължих да пиша текстове на песни, може би до около 18-19 годишна възраст. Като след това започнах да пиша нещо подобно на есета. Тогава това ми беше така страст. Пишех за трудните моменти в живота. И това ми помагаше да се справя с трудностите и това ми помогна в бъдеще да започна да пиша това, което вие виждате в момента. Периодът, в който пишех тези философски текстове, продължи не много дълго, може би докато завърших висшето си образование. След като завърших висшето си образование, поех по пътя на имиграцията. Имах известни разочарования в личен план и реших, че искам да опитам да заживея в чужбина, като за целта заминах за Германия по една младежка програма тогава от Бюрото по труда в България ме осведомиха за нея. Заминах, като не познавах никого и не знаех език предварително. Имах съвсем основни познания по немски език, когато се озовах в Германия. В крайна сметка не успях, т.е. не пожелах да завърша тази програма, защото трябваше да отделя 3 години от живота си, за да уча хотелиерство. Впоследствие реших, че не искам да поемам по този път. И точно тогава живота ми се преобърна. Много пъти хората са ми задавали въпроса кога се е появила вярата в живота ми и защо толкова силно вярвам в Бог. Точно този момент, в който се озовах в Германия, засили вярата ми в Бог и най-вече вярата ми в Бог е това, което е благодарение на тези моменти, когато не само имах трудности по време на живота си в чужбина, но и имах много разочарования лични, както и известни, както и здравословни проблеми. Да кажем, че просто когато нямаш на кого да разчиташ и когато си далеч от всички близки и когато си заставен в такава ситуация, в която ти трябва сам да се събереш и да се бориш, няма кой да ти подаде чаша вода в този момент, даже ако си болен и така нататък. Тези моменти те правят силен и тези моменти те обръщат към Бог. Защото реално сте ти и Бог сам там, далече на 2000 км или на колкото са. Така че много хора са ми казвали през годините, ти сама си избра пътя, нали, когато съм споделяла какво ми се случило. Да, аз сама съм избрала пътя и не виня никого. И не съжалявам, защото ако не бях избрала този път, аз нямаше да съм днес тук, нямаше да мога да пиша, нямаше да може вие да ме четете, нямаше да съществува София Хоуп или пък може би щеше да съществува, но по друга форма, по друг начин, щеше да е друг човек.
Не съжалявам за нищо. Всичко това, което ми се е случило, аз приемам с мъдрост и си го обяснявам. Често казвам, че това са частички от пъзела на живота и те просто се подреждат по перфектен начин една до друга. Връщам се към историята ми, за която днес правя това видео. Пътят на писането продължаваше в живота ми в чужбина. След като напуснах програмата в Германия, работих един зимен сезон в Австрия. След това имах прибиране в България, отново опити в Германия, няма да изпадам в подробности, но след един от най-трудните ми моменти в живота, в който мислех, че съм изгубила всичко, защото изгубих за отрицателно време, изгубих работата си, човека, с когото бях тогава и с който мислех, че ще създам семейство. Прекратихме взаимоотношения и ми поставиха диагноза, която просто на 26 години бях тогава, ме биха тръпки, живото застрашаваща диагноза. И точно тогава започнах да мисля и да възприемам живота по коренно различен начин. И си дадох сметка, че реално няма значение с колко разполагаш, няма значение къде се намираш ти, ако нямаш здраве в живота си. И тогава започнах да се моля за здраве и тогава написах и благодарение на тези моменти се зароди една от най-разпространените ми мисли. Молих се дълго време за какво ли не, молих се за любов, молих се за материално благополучие, докато в един ден не разбрах, че най-тежката молитва е да се молиш за здраве, когато то липсва. Бъдете здрави, всичко друго е суета. Това е една от най-разпространените ми мисли, която съм написала за себе си и която е от моят личен опит. Не винаги всичко, което пиша, е породено от нещата, които ми се случват. Казвала съм го много пъти до сега. Понякога пиша се едно някой ми диктува. След като се прибрах в България и се случиха тези неща, които ви разказах, след като имах чувството, че вече няма, т.е. когато усетих, че няма какво да губя, реших, че е време за ново начало и тогава поех пътя на новото и реших да замина за Швейцария. Преди това имах няколко безуспешни опита да работя в Швейцария, защото явно не е било дошло времето. И много често казвам, когато нещо не се случва, това не означава, че това нещо не е за вас. Може би просто Бог чака правилното време, за да ви го даде. И така се случи при мен тогава. Заминах за Швейцария. Прекарах един сезон там. Няколко сезона прекарах в Швейцария. И точно на вторият зимен сезон, когато бях в Швейцария, се появи спонтанно идеята да създам своя страница във Facebook. Годината беше 2020, а датата беше 26 февруари. 26 февруари ще кача това видео, точно когато се навършват 4 години, откакто започнах да публикувам. Тогава се прибрах от работа и седнах до прозореца. Навън беше много студено и имах един радиатор в стаята и аз буквално се бях залепила за него. Не помня точно даже какво мислих конкретно, когато в ума ми се зароди идеята да създам своя Facebook страница. Но преди това имах една моя Facebook страница, която публикувах много рядко. Бях създала преди няколко години, но никога не бях публикувала нещо лично и авторско в нея.
Зароди се идеята за Facebook страница, като си казах, добре, нали, защо да не, ще опитам, но нека да е утре, защото сега съм изморена. И днес не бях много изморена от работа. На другия ден трябваше да стана много рано сутринта отново. Си казах, не, сега съм изморена, нека утре да я създам тази страница. Но едно лъщенце не престана да ми повтаря, че трябва да стана от леглото и да я създам сега. Аз се опитах да си легна, но не успях да заспя, при което аз станах и създадох страницата. Започнах да си мисля как да я кръстя. Нямах никаква представа, нито как ще се казва, нито какво ще публикувам в нея, когато си замислих за нещо свързано с Бог. Първоначално помислих за страница Бог е любов, но когато написах във Facebook Бог е любов, ми излязаха няколко такива странички, при което започнах да си мисля, че искам наистина да е свързано нещо с Бог. Не знам защо, наистина тогава нямала съм никаква представа за какво ще пиша и какво ще публикувам в тази страница, когато се зароди идеята да напиша Бог знае защо, кога и как. Винаги през годините съм се задавала въпроса, Господи, защо ми се случва това? Господи, кога ще свърши това? Не издържам повече, помогни ми. И последствие разбрах, че има защо и Господ знае кога да ме спаси. Знае кога е правилното време да ме спаси и същевременно знае кога е правилното време да осъществи дадено мое желание и същевременно да не го осъществи, ако това нещо не е за мен. Така реших и да кръстя страницата Бог знае защо, кога и как. Реших и да не каним своите Facebook приятели в страницата, а да направя, да спонсорирам страницата. Във Facebook има такава възможност да сложите, да кажем, 2 евро или 3 евро на ден, така че самата страница да се показва на повече хора и на хора, които се интересуват от това съдържание, което е в нея, да я харесат. Реших да направя така, но тогава се замислих, че аз нямам нищо публикувано в тази страница. Как щях да спонсорирам страница, при положение, че няма нищо вътре. И си казах, добре, тогава трябва да напиша нещо и трябва да сложа нещо в тази страница все пак. И ми дойде идея да публикувам една моя мисъл, която бях писала в Швейцария точно последния ден, преди да приключи първият семен сезон. Тогава написах мисълта, която гласеше, че Бог никога не ни изпраща някъде, без да ни даде необходимото търпение, за да се справим с всичко, което предстои. Не я цитирам дословно. И че понякога всичко лошо, което ни се случва, цели да ни изтласка към върха. И че ние не трябва да се отказваме, защото тогава аз бях преживяла едно от най-големите си разочарования, но благодарение на това и след това аз успях да сбъдна и своята мечта да замина за Швейцария, която страна много хора искаха да живеят, но нямаха възможност. На мен Бог ми даде този шанс и бях благодарна. И точно последния ден преди да тръгна написах тази мисъл. Бях я публикувала в групи за споделяне на авторски цитати, където беше така доста харесвана. В същата година бях написала още няколко такива мои мисли. И често се случваше, когато си пишех с една от най-добрите ми приятелки и разсъждавахме за това какво се е случило за живота ни като цяло. И аз много често пишех така едни много интересни съобщения и двете разсъждавахме, че звучат като цитати от някоя книга или звучат като някакъв пост от Facebook или от някоя друга социална мрежа. И аз започнах така да си ги събирам в бележки в телефона и имах няколко написани, така може би 10 на най-много. Когато публикувах първата от тях в страницата,
вечерта реших да пусна страницата с спонсорирана реклама за 3-4 дни, мисля, че беше. И публикувах този пост. Един единствен пост имаше в страницата. На сутринта се събудих и видях, че вътре в страницата имаше над 1000 човека харесали страницата и публикацията. Но аз тогава не написах кое пише тази публикация. Написах само отдолу, Бог знае защо, кога и как. След това видях, че след това публикувах друга моя авторска мисъл. Съответно, хората започнаха също много да ги харесват нещата. Втора, трета, но не пишех своето име отдолу. В един момент хората започнаха да питат: много е хубаво това, но кой го е казал? Кой е авторът? И аз си казах: добре, аз сега трябва да дам някакво име на тези хора, в крайна сметка. В този момент реших, че трябва да си измисля псевдоним. Моето истинско име, ако някой не знае до този момент, е Надежда. Казвам се Надежда, а София Хоуп е псевдонимът, под който пиша. Тогава реших да си дам псевдоним София Хоуп. Първоначално бях избрала София. Бях избрала София, защото имах един сън преди много години, когато бях много болна и в съня си имах чувство, че направо си отивам и потъвам, когато сякаш някой ме бутне и ми каза: трябва да се събудиш, събуди се заради София. Никога не съм си замисляла за това име. Така било ми за мен име като всички останали, когато си казах, това беше 2014 година, даже си спомням годината, когато сънувах този сън. И тогава си казах, може би това е знак, че един ден, когато имам дете, трябва да го кръстя София. И се зарекох, че един ден, когато имам момиче, дай Боже, ще го кръстя София. И през 2020 година, когато създадох страницата и когато реших, че трябва да създам псевдоним, понеже не исках да пиша от свое име, все още се страхувах от това как ще ме възприемат хората. Реших, че най-добре да не се показвам сега себе си, лицето си и да си поставя псевдоним. Тогава реших, че ще се казвам София, защото това беше името, което бях сънувала преди години, и реших да се кръстя Хоуп, защото самата аз, Хоуп е надежда на английски, защото самата аз се казвам Надежда. А като цяло и София, мисля, че на гръцки означаваше мъдрост. И така се получи един страхотен псевдоним. Нали, хората, които знаеха, го разчитаха: София Хоуп, мъдра надежда. И може би не е случайно, че избрах този псевдоним. Не, може би, със сигурност не е случайно. Продължих да пиша месеци наред, но като не показвах личността си, самоличността си, качвах свои снимки, но изцяло в гръб, като хората започнат в някакъв момент да се питат защо не се показвам. След няколко месеца събрах смелост и за себе си осъзнах, че реално аз не правя нищо лошо и няма нищо лошо в това да покажа коя съм аз. Събрах смелост и споделих една публикация с моя снимка и тогава всички хора разбраха вече коя съм аз. Но тогава страницата ми във Facebook имаше може би близо 20 000 последователи. Хора, които даже не знаеха коя съм аз, но харесваха това, което пиша, припознаваха се в моите редове и намираха утеха в тях. И това, че не показвах себе си, не им пречеше да харесват това, което правя. Много често хората ме питат в какво вярвам, в кой Бог вярвам, каква е моята религия. И в този момент аз отговарям, че аз съм българка и съм кръстена в православна църква. Обясненията ми приключват до там. Защо? Това е тема, на която аз не говоря в нито една от социалните си мрежи и няма да говоря и в момента за нея. Защото за мен това разделя хората. Аз не искам да разделям хората, нито спрямо религията им, нито спрямо етноса им, нито спрямо националността им. А за кой Бог пиша?
пише за Бог, който беше и е до мен всеки един ден, който ми помогна да се справя с моментите, в които мислих, че няма да успея. Който ме излекува тогава, когато мислех, че няма да. Който ме излекува перфектно. За Бог, който не ме остави до днес. Който ми дава мъдростта и който ме е дарил с този талант да достигам до хората. За Бог, който е сбъднал най-големите ми мечти, съответно и да съм тук пред вас и да правя всичко това за хората, които се нуждаят, за хората, които са в труден момент. За този Бог говоря аз. За Бог, който лекува души, за Бог, който ни помага да бъдем по-мъдри, за Бог, който е до нас, когато няма никой, на когото да се опрем. За Бог, който чува молитвите ни, независимо в коя църква сме и независимо къде се намираме. Говоря за Бог, който е толкова благостив към нас, независимо ние какво правим в дадения момент. За Бог, който ни обича и за Бог, който ни прощава. Много често хората също съм виждала под публикации да казват защо благодарите на София Хоп, Бог. Това е, нали, трябва да благодарите на Бог. И тук е мястото, в което искам да кажа, че аз съм просто едно средство, което Бог използва в дадения момент, за да достигне до хората, които се нуждаят. И скоро бях казала, може би има хора, които помнят, че аз знам, че Бог използва мен, за да достига до тези хора. И същевременно знам, че в момента имам възможността да ви говоря и имам възможността да пиша всички тези неща, които ви помагат вие да се справяте с трудностите в живота ви. Но това е нещо, което може да ми бъде отнето във всеки един момент. И аз съм човек както всички други. Аз не искам някой да ме благотвори и не искам някой да ме издига в култ. Аз съм човек. Аз съм просто проводник на някакви думи, които трябва да достигнат до хората. И го казвам, защото преди всичко ние сме хора. Да, харесва ми. Чувствам се добре, чувствам се щастлива, когато хората ми казват добра дума и когато ми обясняват как благодарение на това, което са прочели, което аз съм написала, те са успели да преминат през трудностите в живота си. Това е нещото, което не спира да ме мотивира. До ден днешен аз продължавам да пиша именно за тези хора. Преди много години бях в един много труден момент в живота си, който не разбирах защо ми се случват много от нещата в живота. Тогава се разплаках. Седнах на стъпалата пред родната ми къща и се разплаках и си казах: Господи, защо? Защо ми се случва всичко това? Защо не мога да намеря щастието? Тогава вътре в себе си усетих, не чувам гласове, но усетих, че сякаш Бог говори чрез вътрешния ми глас, че реално това се случва, защото всичко това, което преживявам, ще се превърне в мъдрост и в поука, с които ще мога да помогна на някой друг да се спаси.
И това съм го описала, имам такава публикация, че всяка една сълза, която съм проливала в този момент, тя е била причина, с която съм щяла да помогна на някой друг след време да излекува сърцето си. Благодаря на всеки един човек, който се препознава в това, което пиша, и благодаря на всеки един човек, който не спира да ме подкрепя, и благодаря на Бог, че имам възможността да бъда сред вас и да пиша. А какъв е Божия план за мен, по какъв начин иска да ме използва, до кога ще ме използва, нямам представа. Може би ще видим в бъдеще. Надявам се това нещо да продължи колкото се може по-дълго. Винаги се моля за мъдрост. Винаги се моля Господ да ми дава мъдрост, така че да знам как да приемам ситуациите в живота си и как да си обяснявам някои неща, които обикновеният човек не може да си обясни. Много често пиша без изобщо да имам някакъв план. Сядам и нямам никаква тема и просто започвам да пиша. А какво ще се получи, нямам представа. Някога пиша за любовта, за несподелена любов, за нещастна любов. Много хора ме успокояват под публикациите, като ми казват: не тъжи, всичко ще бъде наред. Наистина, когато съм преживяла нещо, текстовете стават наистина много силни, уникални. И това си личи. Но има и такива неща, които просто се изливат върху мен и аз се чувствам като проводник, както ви казах, и просто ги пиша. Аз никога не съм целяла да налагам своите възгледи и своето мнение на хората. Абсолютно всеки един човек е свободен да вярва в нещо и съответно да не е съгласен с мен. И това е причината да не влизам в дискусии с хора, които се опитват да оспорват това, с които не са съгласни с мен. Да, разбира се, абсолютно всеки е съгласен. Абсолютно всеки един човек има правото да не е съгласен с това, което казва. И аз не целя да убеждавам хората в своята истина. Всеки човек си има право на лично мнение и на своя истина. Какво и как вие възприемате, това е вашият избор. Аз пиша това, което усещам, а вие го възприемате спрямо това, което вие преживявате в дадения момент. И това също го казах, когато разкрих самоличността си, че аз пиша, но всеки сам решава и всеки сам възприема написаното спрямо своите усещания в дадения момент. Щастлива съм, че има хора, на които успявам да помогна, и това е причина да продължавам да пиша. За всички, които се припознават в редовете ми, които не спират да ми казват че се нуждаят от това, което правя, и за това продължавам да го правя. И ще продължавам да го правя, докато Бог реши. Не знам до кога. Моля се, да е още дълго. Благодаря ви на всички, които изгледахте това видео, което ви бях обещала. 4 години, публикувам в социалните мрежи, все още нямам издадена книга. В момента на издаването на това видео съм пред края на своят първи роман. За една вдъхновяваща история, в която има много мъдри мисли, които съм ви споделяла и вече. Как, кога ще бъде, по какъв начин ще бъде издаден, това знае единствено Бог. Надявам се съвсем скоро да е факт и хората, които имат желание да го държат в ръцете си. Благодаря ви отново. Нови срещи!